Случаят е следния. По програма ИСПА, знаете, се построяват пречиствателни станции за отпадни води. И по лот 1 и лот 2 трябва да се построят пречиствателни станции за отпадни води в Стара Загора и в Димитровград. Международни конкурси печели от консорциум от две фирми. Едната е немска, другата е турска. Те са описани тук. И като подизпълнител се найема, така да се каже, една старозагорска фирма. Тя също тук е описана в сигнала. И тази старозагорска фирма се им изрядно построява пречиствателната станция и предава. Като посредник по плащаните се появява една турска фирма, която после се оказа, че е абсолютна куха. И през нея се въртат, по наши данни, около 6 милиона евро извън тази сметка. Разбрах, че има подаден сигнал от този господин, който не знам какъв повод и каква заинтересованост има към този проект. Важно е да кажем, че това е проект по ИСПА, който е строен в периода 2004 година и периода 2004-2009 година от Министерството на регионалното развитие и благоустройството. В момента, по този случай и по изпълнението на тази пречиствателна станция на Стара Загора, има частно-правен спор, а именно, че българската фирма, старозагорската фирма, която е подизпълнител, не си е получила парите от подизпълнителя, така че това е като цяло същността на спора. В момента има, води се дело, но претенцията, която е предявила въпросната старозагорска фирма, е за 50 000 лева, а не за 1,5 милиона. Както се твърди, претенцията е към Министерство на регионалното развитие, независимо от това, че фирмата няма договор с МРРБ. И това е била причината в периода, за който всъщност фирмата си търси парите. Това е периода от 2008 година, от когато тя не си е получила парите от подизпълнител. Впоследствие това вече и при господин Плевнелиев, като тогава министър, сега президент, министерството и становището на министерството е било, че министерството трябва да се разплаща по договора с основния изпълнител по европейското финансиране, и това е направено.